Така, здравейте! Днес ще ви покажа как да наредим купчето на Рубик 3 по 3. По 3. Така, значи ето го наредено. Сега ще го разреда. И като за начало трябва да намерим белия център, който го... Ето го. И търсим... Значи, единствено трябва да наредим кръста. Но, трябва тук да съвпадат цветовете. Тоест, тук да има жълто и жълто, че да съвпада с центъра. Тук червено и червено. Тук зелено и зелено. Оранжево и оранжево. Така. Сега търсим. Ето тук. Виждаме долу и местиме до оранжевия център. Въртим един-два пъти и виждате как става. Търсим, отдолу няма друг, така че... Добре, виждаме тук. Е така. Ще го преместим надолу. Ето тук. Като така. Средното го сваляме надолу и го въртиме, за да не го закачи, докато го връщаме горе. Тоест така. И виждаме, че тук е жълто. Търсиме жълтия център. Ето. Завъртаме един-два пъти. И ето. Така и така. Сега търсим друг център. Ето. Ето друг център. Така. Този път ще го завъртим така. И долу. Ето го. Така. Червен. Червено тук. Значи търсим червения център. Ето го червения център. Завъртаме. И го качваме. Така. Тук жълтото. Ето. Тук явно съм го разместил. Но стават такива неща. Така. Ето тук оранжево. Качваме го. Тук така. Чакайте само. Добре. И ето го долу. Ето зелено. И сме наредили кръста. Когато редите кръста, игнорирате тези крайници. Сега трябва да наредим ъгълчетата, но трябва да съвпадат. Какво искам да кажа? Тоест тук да е зелено, тук да е червено, а тук да е бяло. Тоест е така да се получи. Така. Така. Въртим и така. Тоест е така да се получи. И търсим. Ето, примерно. Това обаче ще го завъртим така. И ще го върнем. Защото като направим така, ето го, се качва горе и го въртим два пъти. Това го дигаме. Един. Два пъти. Това го сваляме надолу. След това. Това го въртим. И го дигаме. Обаче сме дигнали грешно. Някой път правя тази грешка. Също не знам защо го свалих. Значи ето тук. Това трябва да го сложим. Слагаме и ето. Това някое ето. Тук има бяло, зелено и червено. Това трябва да го качим тук. Сваляме това. Завъртаме и го качваме. Ето, качихме го. И сега ни остава това. Така. Въртим. Това го сваляме долу. И го дигаме. И наредихме вече бялото и вижте как са. Сега обръщаме купчето наобратно. И трябва да наредим ето тези средни купчета. Така. Търсим някое, което да няма синьо. В моя случай е синьо. И примерно ето тук няма синьо. Трябва само тия средните да ги следвате. Дали има синьо. Тук няма. Слагаме го тук, за да пасне с оранжевия център, защото иначе няма да се получи. Сега искаме да го преместим наляво. Значи обръщаме в срещу положната. Това го дигаме. Завъртаме натам.
Сваляме го. И на мен така ми е по-удобно да си го сваля, но да си го обърна, но вие можете и без така. Това, все едно си го слагаме тук. И това идва тук. Така, ето, примерно, оранжево и зелено. Искаме надясно. Значи, завъртаме. Така, така, така. Аз пак ще си го обърна. Така. Завъртаме, това го сваляме. Завъртаме го и го качваме. Сега търсим друго, ето, червено и зелено. Значи, завъртаме срещу положната, дигаме, завъртаме пак, обръщам, така, сваляме долу, въртим го и го дигаме. Сега стана само това. Къде е? В случая. Ето. Жълто и червено. Въртим на срещу положната, дигаме, завъртаме, така и го качваме. Някой път може да ви се случи така, че последното, примерно, да е обърнато наобратно, а да не е в тия средните. И ако ви се получи така, правите следно това се е обърнато. Давате го това така, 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 така и го качвате. И то вече се е качило горе. След като се е качило горе, си го слагате по начина и така. Си го качвате и си го слагате. Така. Паузирам. Така, наложите да паузирам за малко. Но продължаваме. Значи, някой път, сега като трябва да наредиме кръст. Някой път може да ви излезе нареден. Някой път може да ви излезе само точка. Някой път може като английското Л. И някой път черта. Значи, започваме от точката. Точката, като ви се наложи да... Като ви се пусне точката, правите следното. Така, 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 така и го връщате. В случая на мен ми стана такова. И като направите от точката това, ви се получава като английското Л. Значи, при точката няма значение как го държите, но при това трябва едното да ви е наляво, а другото нагоре. И правите същото. Така, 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 така и така. И ви се получава линия. Това, ако ви е от точката, ви се получава това и като го направите това същото, ще ви се получи линия. Ако ви се получи това направо, правите същото и ви се получава линия. Ако получите линия и го направите това, ще ви стане готов кръст. Така. Ето, и става готов. И игнорираме ги тези крайните. И сега винаги има по два цвята, които да съвпадат. Какво искам да кажа? Например, тук ми съвпада оранжево. Така, добре, не ми съвпада. Сега да видим. Ето, зелено и червено ми съвпадат. Нали? И ако ми съвпадат зелено и червено, едното трябва да е на... В смисъл, ако ви съвпадате така, така и така, едното трябва да е надясно, а другото трябва да е нагоре. Има шанс да ви съвпадат, примерно, отпред и тук. Ако ви е така, едното трябва да е към вас, а другото нагоре. И ако е така, правите това. Така, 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 така и така. И ви се получава така две, които са. Правите същото и виждате, че сега не съвпадат, но трябва да завъртиме, за да съвпаднат. Ето, сега всичките съвпадат. Сега трябва да нагласиме ъгълчетата. Тоест, значи, трябва да видим така и гледаме дали съвпада. Тоест, това не съвпада. Това не съвпада. Това не съвпада и това не съвпада. Така. Въртиме на така, така,
така, така, така, така, така и така. И тогава пак ги проверявате дали съвпада. Това не съвпада. Това съвпада. Това не съвпада, нищо, че има синьо нагоре. И това не съвпада, нищо, че има синьо нагоре. Така, след като намерите кое ви съвпада, го държите в дясно, защото то не си променя позицията. Само тези трите си ги променят. И правите същото. И сега ги преглеждате пак да съвпада. Тук съвпада. Тук съвпада. И тук съвпада. След като видите дали ви съвпадат, ако ви съвпадат всичките, ще ви кажа това, което трябва да направите. Но първо, ако не ви съвпадат, го правите докато всичките ъгълчета не ви съвпаднат. И сега в случая на мен са ми съвпаднали. И правя така. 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 Така и така. Но това натам, като го въртите, не го забравяйте. Защото ако го забравите, купчето ще се развали и ще трябва да го правите наново. Правим също, докато не съвпадне. Тоест, примерно, така, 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 така. След като съвпадне, не въртите така купчето, а само горната част я завъртате. Сега временно сме го развалили, но не обръщате внимание. Правим същото. Докато не съвпада. И ето, че съвпадна. Завъртаме пак така. И правим същото. Завъртаме го пак. И правим същото. И в случая вижте, единственият проблем, който може да ви е, че е така да е завъртяно, че трябва да завъртите един път, за да ви пасне. И така го наредихме. Някой път, като, например, е така, като трябва да слагате тия, може директно да ви и да е на място, и да е подредено правилно. А някой път може още преди да сте преди да сте почнали да ги напасвате, може да ви е наредено. И така.